Здравейте, хора! И аз днеска правя ново видео пак на FC Mobile и всичките ще кажат: Живко, където си на всичките пари, защото имаш само 2 милиона. Сега ще ви покажа. 95-та раунд съм и гледайте. Днес не виждате ли да се е променил? Века направо вече да кажем, мисля. 1, 2, 3. Аз си купих Кристиано. Но и на най-максата сила купих него. Сега хора ще се върна след малко. Извинявам, хора, се прекъснах, просто да, си купих Роналдо на най-максата сила и Меси на третата сила. Да. Те двамата вече са 91. И аз си купих по-голяма карта на Куку Корея. Сега е на Баеля. Да, си купих на негова карта и този ми се падна между другото. И сега съм 95 раунд. Да. Между другото аз много се ранчил. Да. Аз исках той да ми се падне, ама той не ми се падна между другото. Не знам защо. Нямам късмет. Кристиано или Меси се избиват много трудно. Да. Опата не ми стигат. Така. Тази видео ще изиграем няколко игри. Преди това едно нещо ще направим. Това е... Ето го това. Ето тук натискаме. Аре, зареждай. FC. Ето. Натискаме. Той мога да... не могат. Аз това не го мога да го взема, това го могат да го взема. Вземе това пък. Аз го правя... Добре, този негър ще вземем. И сега взехме нов герой. Опа, нещо тук е... Нещо се появи ли тук нещо яко? Не. Не се появи, както виждам. Ще изиграем днеска една игра. И може и още нещо да направим. Но не знам какво е чест. Не, тук не трябва. И аз искам да имам... Знаете ли колко фенове до сега? Аз искам да имам до сега фенове някъде 10 искам. Да мога да ми изпълните обещанието, каквото аз сега го искам, моля се на вас. Аз много искам това. 10 абоната. Много ги искам. Да. Моля се на вас. Направете ми толкова са абонати. Аз сега гледам всяка игра почти. Ама разбирам, че не мога да я взема. Але аз така мога да взема, да мога да изиграем една игра, ако ще погледна реклама. Но сега ще се върна, когато ще изгледам рекламата. Готово, както виждате. Вземе това. И сега ще изиграем една игра. Така, 2 на 2. Добре. Опа. Така да ми е удобно. И сега почваме. Извинявайте, че тези май 2 или 1 ден не пусках видео, просто малко беше обойна, мене кашица ма фана. Аре, този подава на този. Роналдиньо, аре, Роналдиньо.
Корея, аре. Корея умря. Дай газ, бе, дай газ. Е, този, дето е у него, че с черния, дето прилича на Роналдиньо, той много играй. Ама, моят отбор е по-силен, аз имам повече овърраунд от него. Той е някъде 88-99, 95. Скоро ще стане 99. Вземи му тази топката, бе. Вземите му топката, викаш. Моят отбор е това. Той е небавно развиваш моят отбор. Роналдиньо подава на този, този подава на този. Ей! Ой. Аз сега мога да забия. Ей, те се бутат, бе! Не е честно! Те се бутат! Те са някакви булита, не си, бе! Ой! Пам! Фау! Той да се бута! Ой! Момчета, аз точно направих, имам голямо гигантско куче и той сега с къса. Майко, аз сега записвам видео. Аз не мога вас да оставя без видео. Не мога. Ще продължавам, а дано да не ме изде. Моето видео да ми е последното, не знам. Ма те му са барят! Между другото, аз мога да ви направя едно видео как играе на стадиона как играе на стадиона за мачове. Да, мога да направя такова видео. Как забивам пеналти, дуспи и всичко такова. Моят отбор е бавно развиваш, наистина. Аз загубях. Моят отбор е тъп. И да, моят отбор е бавно развиваш днес. Добре, нещо друго ще играем. Какво може? Така. Ето тук нещо може да играем. Тук не може. И тук не може. И тук не може. И тук не може. А къде ще може? Така, тук натискаме и натискаме тук. Натискаме тук. Е готово, почва се играти. Ами не знам. Може с някой приятел да отидем на стадиона да направя видео. Знаете ли? Аз не искам кой да ми съпадне. Ямин Ямал. Защото на мене кой ми трябва? Повече нищо. Аз съм Роналдо и Меси, кой на мене повече. Така, това е моят отбор. 9-5 овърраунд. Това не го 80 овърраунд. Ей, той има Сом. Сом има. Наши са оранжевите, неговите са му черните. Ари. Нашият отбор добре върви. Той добре върви, може даже да забие гол. Значи, ако аз просто... Друга игра не беше така. Другите игри беше моят отбор бавно развиваше. Значи... Колко Корея, ти що ни идваш, те да изтрах ли? Ой, човека сега сам да падне, май. Ой, аз ще да кажа, о май гад. Пък... Вратара е за Еритая. Уиу. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ей, ма ко става, бе?
Ой, кой ми звъни? И здравейте, хора! Мене вече ме викат да играят и аз нямам интернет и гледам си моят двора как играе. Лудо нещо. Пам. Гол с Меси! Браво, Меси и Месак. Ами може хора да приключим вече, че чакайте нови видеа, може днеска или утре обещавам, веднагически, и чао хора, лек ден! Гол с Роналдо! Си! Чао! Аз просто искам да ви видя гола. Чао хора!